Сега, да се представим следната ситуация. Мъжът ти постоянно те критикува за всичко от ежедневието ти. Сготвиш някаква манджа и той ти каже: това малко си го позагорила, а? Това чайче май редичко си го направила, а? И така нататък. Сега, какво можеш да направиш ти? Вариант 1. През цялото време да се доказваш, но всъщност на заден фон да ти тече мисъл, че ти не си достатъчно добра. Не го препоръчвам въобще. Втори вариант. Да се пошегуваш следния стил: аз имам други качества, душко. Или пък, защото съм руса за това. И това сваля напрежението. Сега, хора, това значи, че след като можеш да се шегуваш, когато някой те критикува, значи имаш много добро мнение за себе си. Как да постигнете това добро мнение, ще се запитате. И аз ще ви кажа сега. Имам една вълшебна практика, която много ще ви дигне акциите. Поискайте я в коментари, аз ще ви я дам.